Сега ще разберем дали работим с прекъсващ микрофон или с работещ микрофон, но здравейте и добре дошли на Галя Герасимова и Андрей Грива. Здравейте. Вие малко така с емоция влязахте от предишния разговор за... Да, беше много интересен. Марихуаната. Вашето мнение какво е за това? На мнението на Андрей Слабаков сме, ако разгледаме причините на нещата, защото всяко нещо има причина, това е следствие просто. Това значи, че страшно много хора не искат да живеят в тази действителност такава каквато е и правят всичко възможно да я сменят с някаква друга, по-различна. И в такъв момент, според мен, трябва по-активно да се намеси държавата, обществото, за да представи нещо по-интересно на тези деца. Да не им се налага да бягат от живота си. Смятам, че категорично съм, както Слабаков каза, против това нещо да се опитва, защото всяко забранено нещо води след себе си страшно много последствия, които са непредвидими. Сега да се върнем на повода да ви поканим тук. Кажете ми от кога сте заедно, зрителите много се интересуват от това. То е било личен разговор, не знаех. И други. Освен личен, няма да ви спестя много въпроси, бъдете сигурни. За преди нова трябва да говорим или кога да кажем? 15 години сме заедно. 15 години. Имате ли брак? Не. Всъщност, Дънов, каква е тезата му за брака? Има едно интересно изказване в беседите, което за мен беше от някакси основополагащо. Той казва, любовта е от Бога, а брака, когато мине в сделка, всъщност се превърне в договор между хората, той тогава се опошлява. Да. Значи човек, за да запази чисти състояния и за да обичаш един човек, няма нужда да се подписваш пред другите. Значи ти не си сигурен в себе си. Значи ако ти вярваш в един човек, ти можеш да живееш с него. Ако, да кажем, се разколебаеш, значи това не е твой човек или имаш възможност да се откъснеш от него. Това трябва да бъде един абсолютно свободен акт. Това е свободата, която се проповядва в братството в хубавия смисъл. Галя, прощавай за секунда, че малка суетня. Зрителите ни ще видят в момента телевизия на живо. Има някакъв малък технически проблем с микрофона ти. Той ще бъде сменен. Така че докато ти сменят микрофона, ще отговаря Андрей на тези въпроси. Къде свършва митологията и започва истината за учителя? Аз мисля, че про учителя митология няма. Има нещо, което ние наричаме, може би, метафизика, наричаме нещо, което е окултно или непознаваемо според нашите човешки разбирания. Хора, които имат изработено космополитно съзнание, както е той или така нареченото свръхсъзнание, те хващат в своят приемник, така да се нарече, много повече от обикновения човек. Всеки от нас познава хора, които са оставили въздействие отпечатък и които са наложили някакъв тип. За да има един авторитет, който за да ти въздейства, не един човек, не на два, на хиляди хора да остави след поколение, значи този човек носи в себе си някаква невероятна харизма и същевременно модел, който е нужен. Значи ние се хващаме за български модел на българската духовност и той представлява възможността ние по този начин да създадем една правилна форма. Знам, че зрителите с нетърпение чакат да започнат да задаваме тяхните въпроси. Ще го направя. Между другото, тия дни Дънов стана дъвка за много уста. С какво си обяснявате това? Галя? Нормално е това. Една личност като него, разбира се, хората, които са направили много за поколение. Факта, че само 70 години, няма още 70 години, откакто той си е заминал от този свят, вече се говори за едно световно разпространение и това не го казваме ние, защото сме негови последователи, а това е факт, който много лесно може да бъде проследен. Това значи, че един човек, който има огромна роля, когато някой много работи и много прави нещо, той естествено и съпротивата срещу това е много голяма. Така че това са нормални неща. Учителя казва, където е най-голямата светлина, там е най-голямата тъмнина. Мой личен приятел ме помоли да ви задам следния въпрос. На 20 декември 1944 година учителя изнася своето последно слово пред общия окултен клас. На 27 декември 1944 година напуска физическия свят. Точно така. 10 минути сутринта, да. В какво здраве е бил на 20 на 27 си отива? От 19 октомври, знаете, по време на бомбардировките 1944 година януари, когато започват, евакуират голяма част от хората от София и по-голямата част от изгрева, селището, което учителя създава, където живее голяма част от братството в София, се преместват в село Марчаево, една голяма група, и той там прекарва до лятото и на октомври, когато се прибира, здравето му е леко влошено. От октомври всъщност, но е бил на крак, изнасял е своите лекции, посрещал е десетки и стотици хора, които са, представете ли си, по време на
Война след война, 9 септември, смяна на режим, всеки има болката си, въпросите си, питанията си. Той е посрещал десетки хора, всеки Божи ден са му разказвали проблемите си. Той е помагал, лекувал, обяснявал, изнасял лекции 4 пъти в седмицата. Той говори в сряда сутринта пред общия клас, петък сутринта пред младежкия клас, в неделя сутринта утринно слово и 10 часа за широка общественост беседа, която се нарича неделна. Значи, представете си 4 пъти в седмицата, това е пред стотици хора изнасяне на лекции, но здравето му е било, вече той е бил на легло толкова една седмица някъде. Господин Грива, Дънов и Розенкройцерите. Интересен въпрос. Значи има хора, които твърдят, че имат среща, която е дали се състояла всъщност между Розенкройцерите. Това, което ние знаем е, че когато той е в Съединените щати, той общува с представители на Розенкройцер, но за това няма документи. Това са по спомени на негов ученик, който всъщност по това време е бил в Америка. И така нататък. Радостното е, че към днешна дата всички духовни общества, когато се спомена учителя Петър Дънов в България, това включая антропософската общност, това са много от източните учения, това се включая хора, които са от Съединените щати, ОМО-то в Япония. Това име е знаково и то се превръща в нещо, което... Сега мога да направя една реминисценция и да кажа да върна къде е митът и легендата, защото има един мит, който точно говори, че Християн Розенкройц е бил посветен в България, по-скоро близо до Арбанаси. Сега ние нямаме сведения за тези неща, но това е една интересна следа, която оставяме на археолозите и документалистите. Искате ли да ви помоля да бъдете малко по-сбити във въпросите си, а не толкова, в отговорите си, а не толкова академични, за да мога да задам повече въпроси? Добре. Кои са великите посветени? Дънов е учил при тях и се е подготвил за мисията си в България. Това е периода, когато е бил в Съединените американски щати. Атанас Лазаров задава този въпрос. И така вече започваме с въпросите на зрителите. Уважаеми зрители, благодаря ви за всички от тези въпроси, които зададахте. Няма да спестя нито един от тях на двамата ми гости, освен ако не е изключително обиждащ. Учителя не е учил от посветени в Америка. Той е учил там в университет. Най-напред семинария Дру, после Бостън теология, след това медицински курс. Това е познато. Хората така, са го чели. Кажете и непознатото. Непознатото. Учители от неговия ранг не получават от други учители знанието си. Те идват с него. Той просто има връзка с едно, да го наречем, висше знание, което съществува и всеки от нас има частична връзка с него. Учителите имат 100% такава. Това е ценното при него. Значи той се явява първо учител. Иначе, ако говорим за образованието, Съединените щати, теологичният факултет и великолепната петорка. Това са най-големите умове в своето време в методическата църква. Казвайте ги веднага. Не ги познавам всичките. Добре. Дънов няма физическо продължение на рода. Да, точно така. Така е. Да. И това има сестра и брат. Те имат, той няма. Те имат, той няма. Добре. Да ви питам за техни роднини? Имаше и такива въпроси. Нямаме връзка. Няма родословието. Ние се интересуваме духовното наследство, културно-историческо в този аспект, а не и роднински връзки. Така. Въпрос на Василев. Защо системно се отказва информация за имотно и финансово състояние на обществото? Не знам дали вие може да отговорите, като знам, че не сте шефове на това общество. Или... Можем да отговорим много лесно, защото той е бил 9 години председател на управителния съвет. В братството това става с приемане. Значи, една година преди да свърши мандата на предишното ръководство, преди 10 години, се подготвяше Андрей. Андрей една година преди да изтече неговия мандат подготвяше новият екип. Така че има една приемственост и общо работиме всички заедно. Всеки, който от хората, които работят и са допринесли нещо за братството, може да получи информация за абсолютно всичко. Чакайте сега, че тук имаше един подобен въпрос. Той е на Виктория Георгиева и е към Галя Герасимова, понеже е управител на издателството на обществото. Бихте ли казали как работи издателството? Вярно ли е, че сътрудниците му работят на доброволни начала? Така де, разкажете. Всички в братството работят на доброволни начала. Абсолютно всички. Братството има само 2 стопански единици. Това е издателството, което има 3 души, които продават по цял ден. Те са на заплата и детска школа. Всички останали хора работят на доброволен принцип и са хора, които предпочитат да дават. Така, тук шегувахме се. И всичко, само да спомена, понеже
много интересно, когато става въпрос за духовно общество. Финансите са Така за всички, което е съвсем нормално, но да кажа нещо, може би ще изпреваря някой въпрос, няма представа дали е зададен, е, че абсолютно всичко специално за издателството, както и за детската школа, което има такъв въпрос за детската школа, което се печели, веднага се инвестира отново или в книги, реинвестира или в книги. Никъде не се трупа някаква печалба, няма такова нещо, не съществува в братството и това е много лесно доказуемо. В смисъл има едни тетрадки, едни дневници, в които се пише всичко и това се вижда. Тук е един анонимен зрител, който е определил себе си данъчен бях от смях и някой друг, който пък се определил като правдолюбови. Са ви задали точно такъв въпрос. Нали? Казах, че няма да спестя нищо, въпреки че това е обидно към другите зрители, които са написали имената, но какви месечни доходи имате, дали сте декларирали всичко в НАП, имате ли изключен църковен брак, на това отговорихме. Така да е, пари, интересни са. Да. Някои злоупотребяват с нормално, това. Аз мога да кажа нещо, което е важно за нас и за нашето общество в днешна дата, е, че трябва, може би, да се замислиме всички да дефинираме думата общество, бяло братство вече. Кой стои зад нея, защото вече Хайде, кажете. Това е въпрос, който предстои на всички нас, защото стават вече много хората, които се интересуват от учителя и това става една доста сериозна маса от хора, която на този етап е триструктурна. Има такъв въпрос. Ние имаме всъщност около минута и половина до кратка пауза и продължаваме след това, но кажете. Така че може да се говори горе-долу за около 3 едни хора, които им е интересно, минават, влизат, излизат и така нататък. Едни хора, които посещават лекции. Веднага задавам въпроса на Мария Петрова. Всеки, който иска ли, може да влезе в братството. Какво е първото нещо, което би разбрал за себе си, когато се приобщи към братството, но първо административния въпрос, ако може въобще да го наречем административен. Да, всеки може да влезе. Това е общество, което е абсолютно свободно. Не се попълва членска... Не се попълва, не се плаща членски внос, нищо не се прави, абсолютно просто свободна идея. И за това казвам, че е триструктурно, защото в някакъв момент вече остават едни хора... Сега разбирам от двамата кой е по-силния. Галя не спря да говори, затова давам малка пауза на зрителите. Връщаме се обратно тук в студиото и се надявам, че Андрей Грива ще вземе инициатива. Вие гледате винаги в неделя. Аз съм Стойчо Керев и замествам Николай Бареков, който от следващата седмица ще бъде тук, в собственото си студио. При мен са Андрей Грива и Галя Герасимова. Добре, нека за да направим един мост от предишния ни разговор и да отидем към нещо, което е свързано наистина с учението, да кажем на нашите зрители, че ако някой има претенции финансови или каквито идеи към Андрей и към Галя Герасимова, да ги отправя не чрез екрана на нашия телевизор. Те отговориха на въпроси, които бяха, според мен, дори излишни. Но, така или иначе, откъде дойде това сведение за Розенкройцера, който е Арбанаси посветен? Да. Откъде идва сведението? Наши зрители следят внимателно разговора и се интересуват. Значи, доколкото знам, това е някаква митология, която съпъства едно географско понятие, което всъщност тогава е било Османска империя. Така че ние не можем да сме сигурни, но се смята, че някъде нагалече на изток, някъде на Балканите и по това, което се говори като описание и хората, които са правили изследване на самите Розенкройцери в тази посока, смята, че това е място най-много отговаря на селището Арбанаси. Разбрах. Пламен Юруков пита за Унисагуро Дегучи. Да. Каква е връзката? Унисагуро Дегучи, това е човек, който е посветен в Япония, създава движението Омото. Имаме връзка с учителя. Много интересно, между другото, че към днешна дата може да се говори вече за една интересна приемственост, която се съществува между Омото и бойното изкуство Айкидо. Всъщност Айкидо даже не е бойно изкуство, толкова колкото философия. Така че това е силата на хората, които използват вълната, силата на други и прочие. Тази философия всъщност по някакъв начин тръгнала от Япония, намира една интересна приемственост за България и тя има обратната връзка, която се връща към Япония. Преди 4-5 години вице-президента на ОМО-то беше в България. Днес има хора, които, например, се занимават с пеневитния, например, в Япония. Те нарича даже българската гимнастика. Вчера в една телевизия Нешка Робова каза за някаква японка, която дошла и играе българската гимнастика. Така че пеневитният е използвана духовна техника, духовна практика, която вече за нея има много въпроси. Да. Дайте ни накратко какво съдържа този танц в себе си. Галя?
Хармонизиране, преди всичко. Това е също един от методите, които учителя дава. Здравословно. И енергийно, и здравословно на мисли, на чувство. Това е един баланс между човек, вътрешното му състояние и това, което е навън природа, защото основното нещо, което учителя дава, това е осъзнаване на връзката ни, единството ни с природата. И паневритмията дава този баланс. Добре, продължавам с въпросите на нашите зрители. Владимирова от София, успяват ли сегашните последователи на Дънов да изпълняват заветите му? Да, това е доста труден въпрос, защото можем да говорим за нас и за едно близко обкръжение около нас, близко, 100 души приятели сме, които всеки от нас се мъчи да направи нещо, да се промени. Характера е най-трудно променимото нещо, но всички имаме стремеж да направим крачка по този въпрос. Андрей, вероизповедание или учение е знанието на Бялото братство? Мария задава този въпрос. Разбира се, духовно учение, но по закона на държавата, която учителя винаги казва да се спазва законите на държавата, ние сме регистрирани като вероизповедание. Първо, това е първоприемственост, която е взета от създаването на всъщност... То е било регистрирано на времето. Да, на времето. Не по време на учителя. Не по време на учителя, след него, значи възрастните брати и сестри, които ние взимаме като един абсолютен еталон, те регистрират вероизповедание. След 90-та година, след промените, всъщност братството се възстановява като вероизповедание. Този въпрос е дискутиран многократно в Бялото братство. Интересната позиция е, че основната идея в братството всъщност е идеята за молитвата, идеята за Бога. Всички мероприятия, всички неща в братството започват с молитва. Няма как един духовен учител, който започва всичките си беседи с цитати от Библията, да бъде категоризиран към една, да кажем, каквато и да е друга административна единица. Първо, самия факт, че се опитваме да сложим едно, както го наричаме ние, божествено учение, дадено на този български народ, в някаква категория, това вече ни прави в рамките на нашето съзнание. Тук е проблема. На нас нищо не ни пречи, нито богословското образование, нито теологичното. Самия учител обаче завършил теология и богословие, в смисъл Съединените щати. Значи този модел по някакъв начин той се мултиплицира. Ако застанеш в една конферентна зала и казваш, брати и сестри, да кажем една молитва, това звучи изключително смешно, звучи негативно. Но когато, да кажем, това нещо е съпроводено с една духовна потребност на човека, това вече е истинската изява на молитва. Добре, има ли връзка между Бялото братство и Великото Хималайско бяло братство? Такъв въпрос има на зрител. Бялото братство е идея. И тя има тази идея, това е една проекция, да речем, на Земята. И има много такива клонове, които са на Бялото братство. И всеки учителя казва, че едно от нещата, по които можете да разпознаете хората на Бялото братство, е, че винаги поставят другите преди себе си. Тоест егото е на заден план. Това е едно от малкото неща, които може да се познае. Има ли прилики между Бялото братство и евангелизма? Въпрос на зрител. Моля ви, колеги, казвайте ми, ако можете, имената на зрителите, за да ги обявя в ефир. Весела Николова пита, например. Да, до такава степен, доколкото евангелизма изнася малко това от католицизма, който е прекалено вече влязъл в ритуалността и малко се е позагубил Бога. Говориме за онези времена, преди реставрацията, и евангелизма отново фокусира към Христос и към това учение, което Христос дава. В този ред на мисли, учението на учителя, също център на учението на учителя е Христос, както при евангелизма. Това е обединяващото. Ето сега може да му дадеш една книга, която... Опитвам се да... Той няколко въпроса и се опитвам да задам всички, но така, казвам го официално. Както се казва, няма да задам повече нито един въпрос, който е маркиран като анонимен. Така, кажете сега за завета на цветните лъчи на светлината, защото имаме много такива въпроси за тази книга, която е, доколкото разбрахме, най-търсената книга. Искам да го поднеса специално. Това е точно копие на завета, който е издаден 1912 година. С автограф на Дънов. Да, само че това, разбира се, е копие, да. Да. Но е точно копие на... Така се помъчихме да го направим да изглежда като този завет. Това е един също така метод за работа, който учителя дава преди 100 години. И много ви благодаря. Извадки от Кажете ни Библията. Сега как работи тази книга. Тази книга е създадена от учителя с извадки от Библията и от Стария и от Новия завет, които са подредени по точно определен начин, чието послание трепти на определена честота, която съвпада с трептението на даден цвят.
Знаеме, че ние сме една сгъстена енергия и светлината, която среща различно сгъстена енергия, осветява по различен начин. И доколкото знам, учителя е казал как и по какъв начин тези трептения и енергии помагат. Точно Препоръчена е и система, кога да се четат. В понеделник зелени лъчи, във вторник червени, сряда жълти, сини, розови, виолетови в събота, аметистови в неделя, портокаловите. Знам, че много помагат за здравето. За възстановяване на здравето. За възстановяване на здравето. При проблеми с хора, когато има противоречие и така нататък, могат да се четат жълтите. Когато човек иска да влезе в магнетично състояние, за така да е настроен с сърцето да настрои на една хармонична вълна, чете розовите лъчи и така нататък. Когато трябва да е активен е червен. Днес е неделя, например, аметистовите. Портокалените или аметистовите, може и белите, зависи вече от така съзнанието на човек. На какво... Всъщност, тук има една молитва на учителя, ако искате, мога да я прочета или вие... Добре? Заповедта на учителя, за да отговорим на един друг въпрос на нашия зрител Ели Николова. Какво означават думите в заповедта на учителя? Обичай съвършения път на истината и живота, постави доброто за основа на дома си, правдата за мерило, любовта за украшение, мъдростта за ограда и истината за светило. Само тогава ще ме познаеш и аз ще ти се изявя. Да. Като превод? Да го разтълкувам. Аз мисля, че всеки може да си направим аналогия, но в дадения смисъл това са основните добродетели, за които говори учителя. Значи цялото учение е поставено върху 5 основни принципа. Любов, мъдрост, истина, правда, добродетел. Те са осветени в тази заповед от учителя по един особен начин. Значи това е естественият завършик. Това е апогеят на това е така наречената словесна формула. Или както на изток биха казали мантрата. Това е аминът, в който завършва, когато четеш всичките неща от завета. Ти получаваш благословението си в момента, в който прочетеш тези думи. Така че те е задължително и хората много често използват само нея, например, когато имат някаква необходимост, от просто нещо духовно да възпроизведат. Дънов и Блаватска, въпрос на Младен Кристал. Нямат връзка. Учителя не се е срещал с други учители преживе, но учители от такъв ранг имат невидима връзка помежду си, защото те имат друга сетивност, за която ние можем само да предполагаме. Не знам дали познавате Мадона лично, но нашия зрител я е видял на гроба на Дънов. Знаете ли за това посещение? Да, знаем за този случай. В смисъл, че мене лично ми се обадиха от екипа, която беше в България. Единственото нещо, което се оказа, че тя знае за България, от учителя Петър Дънов. Доколкото знам, всъщност сигурен съм, че Мадона се занимава с кабала. И предполагам, че това е било нейният интерес в тази посока. Питаха ме дали е възможно да посети гроба на учителя, дали има някакви непременно задължителни ритуали, дали той се спазва там някакви неща, които са просто бях така коректно отговоря. Дали идола наистина, обаче аз не мога да кажа, аз не съм бил там. Лично аз съм скептичен, но това показва за световният интерес на хората, които имат отношение към духовното, как те се запознават първо с духовния посланник на България в известен смисъл. Това е учителя Петър Дънов. Казвате духовно, днес е и светимина. Чудесен ден. Янчев, как се съвместява идеята за кармата и прераждането с християнството и учението на Дънов? Ние смятаме, че в този велик момент, нали, на човек, който се ражда или се преражда, всъщност той има в себе си носител на някаква божествена идея и тя съществува от векове или от еони. От самия Христос знаем и от старите писания, че човек е вечна душа и излязъл от Бога. Това е един много такъв мистичен и дълбок въпрос, който според мен всеки може да отговори според това за себе си. Само един лек пример ще дам, че не може според мен да се прояви един гений просто ето така, без да има някаква особена нагласа, без да е подготвен. Как един Моцарт, например, почва да пише на 4 години за първи път, на 6 години прави първите си квартети, на 8 години прави първата си опера. Значи трябва да има една дълбока вътрешна нишка, която води този музикант и той да израства вътре в душата си. Той в неговата същина всъщност вече се превърна в нещо музикално. 10 минути от тук до края на нашия разговор. Йорданов пита: християнството и Дънов са в противоречие по темата прераждане. Как си обяснявате това? Християнството не. Църквата. Това са различни неща. Никой няма копирайт върху християнството. А в Евангелието, аз понеже съм учила слушам, този Галя. факултет,
Там на едно място учителя Христос пита кой е Йоан, кой е Илия. Илия беше, но не го познахте. Как стана така? Йоан предтеча Илия и не го познахме. Но ще навлеземе в един теологичен такъв разговор с размисли и мнения, който не знам дали ще е интересен на зрителите и ще отнеме 10 минути веднага. Славов, каква е връзката на Петър Дънов с спасяването на българските евреи? Сериозно, голяма. Мисля, че целият български народ винаги сме казвали, че има изключително добро отношение към евреите, но всъщност самото разколне, че този акт, който когато се връща царя и скъсва заповедта, става благодарение на Лучев, който е извикан всъщност от царя. Мога да ви разкажа цялата история, но тя ще отнеме повече време. Методий Константинов, директор на дирекция пропаганда, ученик на учителя, той е натоварен, понеже завършил в Полша, да изведе евреите от България с ешелоните. Той казва на учителя, че евреите трябва да бъдат извозени. Учителят казва да дойде Лучев. Лучев пристига и казва, отиди да кажеш на царя, че ако един еврей напусне България, от него от семейството му поме няма да остане. Тогава Лучев отива, търси царя в дворец, търси го, никъде не може да го намери. Връща се при учителя и казва, няма го никъде цар. Учителят затваря очи и казва, Кричим. Той отива в Кричим, намира го и казва, кой ти казва, че съм тук? Той казва, учителят ми казва. И му предава думите. Царя се връща с него, иска от Белев заповедта, скъсва, Лучев взима едно парче от земята и връща на учителя. Това е акт. Оттам нататък всеки да си прави. Разбира се, принос за спасяването на евреите имат много хора. Още. Много хора. Включително и Българска православна църква и целият народ. Но учителя също има... Искам да кажа, че това не е само на учителя, това наистина целият ни народ е изключително толерантен. Вярно ли е, че учителя се е подписвал с Исус Христос и се обявявал за такъв? Не. Категорично не. Пак повтарям, че такъв тип учители от ранга на учители, те могат да бъдат проводници в даден момент на една много по-висша сила и енергия. И когато се получава едно конкретно послание, което примерно е, да речем, от Христос, той казва, това е, казва Христос, но това е нещо, което е съвсем естествено един учител чрез него да говори такъв висш дух, да речем. Искам да ти кажа нещо. Да. Всички еврейски пророци говорят от името на Бога. Защо ние българите да нямаме самочувствието, че има един човек или един дух, който да говори от името на Бога? Защо ние нямаме своите пророци, ние нямаме своите сновици, ние нямаме хората на духа? Кое е нещо? Това е забранена територия? Да вземем тогава всичките еврейски пророци да ги анатемосаме. Вяра Ценева. Прекъсвам. Вяра Ценева, защото въпросът е в същата плоскост. Приемате ли Исус Христос за Господ и на кого се молят хората, които са членове на Бялото братство? Абсолютно. Това е центърът, всъщност към него са насочени всичките молитви, съзнание. Това е Господа на цялата земя, на цялата човешка еволюция в момента. Това е темата за любовта и за Христос, която е най-важната, основополагащата тема в учението на Бялото братство, дадена от учителя. Това е центърът на цялото учение на учителя. Христос. Да. Разбрах, благодаря. Учителя Петър Дънов към херметическата философия, по-точно към 7-те херметични принципа, смятани за основни принципи на природата. Въпрос отново на зрител. Това са такива извечни принципи. Те съществуват във всички учения, които са давани. Абсолютно говори за тях. Тя и паневритмията самата е по 7-те принципа на Хермес. Разбрах. Говорил ли учителя Дънов за други планини в България, освен Рила, и изобщо кои места в България е препоръчвал? Защото той на едно място казва, че Рила е най-древният окултен център в света въобще някога. В разговори през 7-те Рилски езера учителя казва нещо много интересно. Значи Рило-Родопския масив, заедно с Олимп, това представлява всъщност истинския древен Олимп, на който са живеели боговете. Говориме преди... Нека да изходим от това, че Земята все пак има 4 милиарда години и половина история, а ние с нашите тук 100-200 години, в които имаме писани документи, се опитваме да се позоваваме. Така че тези планини на времето, те се представлява една съвкупност. Учителят казва, тук е била най-школа, старата школа на Земята. От тук всъщност започват нещата, които са. Само да допълня. Давай. Учителя говори, че има едно специално магнетично, той го нарича течение, което идва от Хималайте и то преминава през Арбанаси, белоградчишките скали, сините камъни и разбира се Рила. Така, в този смисъл, кои места други, освен тези, е препоръчал учителя да посещаваме? Лилия, не разчитам фамилията.
Тези, за които говорихме. Това са. Не само. Защото казахте Търново. малко, а дамата е написала тук много места, но не ми се цитира всичко. Търново, Арбанаси, учителя каза, че там има специално срещане на специални такива течения, на магнетични течения на енергия, белоградчишките скали, сините камъни и Рила, но учителя казва, че природата, излизане в природата, качване по планини, ходене изключително много препоръчва. Без значение това дали е със специална енергия или не, просто... Разбрах. По високите и чисти места. Високите и чисти. Другото е Балкан турист, както бихме го. Да, разбрах. Сега, тук имам един много тежък въпрос, но много настоява зрителката да го задам. Аз го наричам тежък не защото е тежък, а просто защото това, което ще чуете, може да ви изненада. Богопомазани ли са българите? Аз мисля, че в известен смисъл да. Защото има само няколко места на планетата, наистина, ако се замисляме, където се раждат духовните учения, които последствие се превръщат в религии. И едно от тях всъщност са Балканите. Помислете си, значи, тук е най-старите школи се намират. Значи, тук са ти олимпийските богове, тук ти е тракийското съкровище, тук ти е орфизма, тук са ти богомилите, тук са това, за което говорим учението. Какво е отношението на Дънов към богомилите? Изключително позитивно. Смятаме, че сме приемници в известен смисъл на това течение. Приемници? На богомилското в духовен учение. план, разбира се. Да, че тези учения, които ни връщат отново към истинските стойности и същности, те са едни и същи, наричани от историци, теолози, богослови с най-различни имена. Но става въпрос за едни и същи принципи и те са тези принципи на любовта, мъдростта, истината, на това да се върнеш към природата, да живееш по-естествен истински живот. Лекува ли словото? Лекува, разбира се. Всеки човек, който ти каже добра дума, даже когато ти пожелае с цялата си добра еманация, всъщност той внася нещо в тебе. Самия факт, че Петър Динков, най-великият български лечител, ученик на учителя, той лекува с тази холистична медицина, да го наречем. Той ползва методи, които не са непознаваеми до сега. Това е показателно, че това е една нова медицина, новия век. Един от последните ми въпроси. Ако учителя беше жив днес, как би започнала една негова лекция? С проблема на деня. Как да разрешаваме проблемите на деня. Той винаги е бил абсолютно актуален. Той е актуален и сега и за нас е жив, защото учителя казва един единствен учител има в света и това е Бог. Ние сме само негови посланници. Така че ако човек се свърже с това свое свръхсъзнание тук, той винаги ще знае как да постъпи. А нещата, които ни е дал, са много простички, да си благодарен винаги и да благодариш и на доброто и на лошото, защото то работи за тебе и с крайна сметка всичко се обръща на добро. Кое е по-важно според учителя, пък и според вас? Пътят или върхът? Според мен е пътят, според учителят не знам. Мисля, че върхът той живее там, така че ние само се опитаме да го достигнем по някакъв начин. Галя? И пътят и върха са важни, но мисля, че пътят. Каква съдба си пожелавате от тук насетне на Бялото братство? Лично аз смятам, че Бялото братство в момента е в един много хубав период, който се изявява в това, че братството има своите форми на изява, своите комисии, своите начин, по който съществува наистина братския живот. Радваме се на хората, които идват и които имат интерес. Виждаме, че материята в този смисъл, който до сега сме разчитали, че всички неща ще бъдат решени по материален начин, тази формула вече почва да куца. Заговорихте за формула. Искам да чуя една формула, която да си казват тези от зрителите, които ще могат да я запомнят, за да им помага. Най-лесната мога да кажа. Любовта иде. Андрей? Обичах съвършения път на истината е тази формула, която учителя ви дава. Има една друга формула, която от пентаграма. В изпълнението волята на Бога е силата на човешката душа. Много ви благодаря за това участие в Винаги в неделя. Следващата седмица, уважаеми зрители, тук ще бъде Николай Бареков. Благодаря на колегите, че ме поканиха да бъда част от това предаване Винаги в неделя. В 20 часа, не забравяйте, Николас Кейдж ще разкрие невероятни тайни. Оставам ви с Николай Чадоров и новините. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен.